Новината обиколи света за по-малко от минута. Тя накара милиони хора на планетата да мечтаят и мислят феони. Учени от три водещи американски института обявиха на пресконференция в Вашингтон, че за първи път са засекли така наречените гравитационни вълни, хипотеза за деформации във време-пространството, за чието съществуване теоретично допусна преди близо 100 години Алберт Айнщайн. Фактите дават криле на научната общност във физиката от десетилетия насам и разкриват възможност за нова фаза в изследванията на космоса. Според учените са засечени гравитационни вълни, идващи от сблъсъка на две черни дупки, които са 30 пъти по-масивни от Слънцето и се намират на 1,3 милиарда светлинни години от Земята. За потвърждение са използвани два лазера, разположени в щатите Вашингтон и Луизиана, и е измервано поведението на техните лъчи с дължина 4 км до точност 10 000 пъти по-малка от протон. Но какво означава това? Професор Филипов, какво означава това? Здравейте и добре дошли. Добър ден. Ами това означава, че човешкият мозък може, без да има експериментална база, да създаде теория, която да бъде след това проверена и потвърдена. Това създаде Айнщайн в 16-та година. Значи той е бил скаран с експериментите, от гледна точка на това, че всичко, което той е правил в теорията, всичко е било мислен експеримент. Той не е бил въобще наясно с експерименталната база. Искам да кажете, това се случва единствено и само в неговото съзнание, фантазия. Точно така. Значи малко са физиците, такъв бил е Паули, който открил така начинато раждането на материя и антиматерия. Но, значи, за разлика, например, от квантова механика, която е създавана от група хора, и се е базирала на експериментална база, Айнщайн създава най-напред специална теория на относителността, която е, как се казва, теория на движението. И само след 10 години, 16-та година, 905-та теория специална, 916-та година, той създава обща теория на относителността, която е фактически новата теория на гравитацията. Тоест той описва гравитацията, която до тогава е била описвана от теорията на Нютон, като поведение на пространството и времето. Това е красивото. Значи, аз мисля, че там силата му е дал, че специална теория на относителността много бързо е била възприета от хората, въпреки че тя дава някакви ограничения. Докато обща теория на относителността, красотата е това, че тя фактически описва всичко, което става около нас, вързано с динамиката и поведението на материята. Значи, до този момент ние сме използвали така начината теория на Нютон, която говори, че всичко, което става около нас, пространството и времето не зависи от движението, от поведението на материята. Айнщайн ги събира тия две неща на едно място, т.е. пространство, време и материя, динамика на материята. Неговото уравнение е изключително красиво, защото от едната страна имаме геометрия, от другата страна имаме физика, материя плюс енергия. Значи, дълго време, след като е създадена тази теория, във всяка физическа теория, тя трябва да бъде експериментално проверена. Три са нещата, които са имали достъп до проверка. Едното е било отклонението в орбитата на Меркурий. Значи, Меркурий се движи около Слънцето, но се движи не както по една нормална орбита, а като детелина. Което е било трудно да се опише от тогавашната небесна механика на Нютон, защо се движи по тая детелина. Айнщайн не обяснява точно, че пространството и времето до Слънцето се изкривява като, както в казармата, като ви пусне нещо тежко върху чершафа, той се изкривява. Да. И фактически вътре топчето се върти точно по тая детелина. Това е проверено и се оказва, че резултатът от астрономическите наблюдения почти съвпада с това, което теория на относителността на Айнщайн показва. Второто нещо, което е било, че светлинният лъч, който минава покрай едно масивно тяло, именно поради изкривяването на пространството, се закривява. И измерено покриване на звезди от Слънцето и пак по същия начин се вижда, че това изкривяване става. И третото нещо, което от неговата теория, от неговите уравнения следва, това е наличието на гравитационни вълни, ако едно тяло се движи ускорено, т.е. ускорява се, т.е. това, което е наблюдавано, е именно защото двете черни дупки една към друга и се сблъскват. Тоест, изведнъж ние виждаме две огромни маси, които се спират една в друга. Значи, дълго време, аз още като студент, познавах много хора, които се занимаваха в Съветския съюз с търсенето на гравитационни вълни,
създаването на специални датчици. Аз какво толкова предизвиква интерес към гравитационните вълни? Значи, Айнщайн, Съветски съюз, Германия, нацистка Германия, значи, Опенхаймер. Значи, едно от нещата е да се проверката дали тази теория работи изцяло. Значи, това е едното. Значи, казва ви, че тъй като ефекта с Меркурий може да се реши, тази задача да се реши и от друга теория. Но някой казва, че според тази теория нашата Вселена не е само една, а е част от една мегавселена. Тази теория като че ли доказва и това според учени. За гравитационните вълни? Абсолютно. Значи, вижте, не е точно така. Значи, ние сега с откриването, с това, че бяха открити гравитационните вълни, сега те първо започва създаването на специални апаратури и специални технологии, защото това, което е направено в Щатите, значи дълго време той не даваше резултат. Дълго време се считаше, че тази деформация, която фактически, значи, дайте ли какво представлява гравитационната вълна, ако така искаме нагледно. Като фърлите един камък в едно езеро, вие виждате едни вълни, които се разпространяват и нагъват езерото. Значи, гравитационната вълна представлява същото нещо. Нагъване на пространството и времето. Когато се роди в Вселената, по същия начин тя е възникнала изведнъж и ако ние можехме да фанеме тези гравитационни вълни, ние щехме да чуеме този шум от това раждане. Значи, изведнъж тръгва една вълна по цялата Вселена. Даже колегите я наричат акустична, т.е. както звука. Звука той свива, разтяга, свига, разтяга въздуха и ние по този начин чуваме шум, т.е. звука. По същия начин гравитационната вълна свива, разтяга цялото пространство и време. Но това до сега не беше открито. Второто нещо, което е, ние можем да гледаме вече, точно както казахте в сцеплението, гравитационните вълни не са светлинни вълни. Вие може да видите през Млечния път, вие може да видите през галактиките. Т.е. те не се спират. От третото нещо, което е изключително важно, ние сега те първа с гравитационните вълни ще провериме дали всичките изводи на Айнщайн са верни или те трябва да бъдат коригирани. Последното нещо, което е, че ние трябва да видим ако гравитационната вълна има някакви деформации, защото вижте, в основата на теория на относителността на Айнщайн, обща теория на относителността, значи ако специална теория на относителността се базира на това, че скоростта на светлината е постоянна, то обща теория на относителността се базира на това, че гравитационната маса е равна на инертната маса. Т.е. няма разлика между тях двете. Ако сега, изследвайки гравитационните вълни, които съществуват, ние започваме да търсиме дали това равенство е точно или не точно. Защото Айнщайн цял живот, как отново ще се върна, за разлика от квантова механика, която била колективен труд, той е работил сам. Той се изолирал и той е считал, че толкова е гениален, че няма нужда от хора. Това може би го е подвело, че той до края на живота си не е мръднал от обща теория на относителността. Тоест просто е влезъл в един тунел. Той е считал, че всичко около него е геометрия. До там е стигнал, че той е един от създателите на квантова механика, че той е получил Нобел на награда за фотоефекта. Това е откриването на фотона. И след това цял живот е отричал квантова механика. Защото той не е искал да я възприеме. Това са му странностите на Алберт Айнщайн. Сега, но гравитационните вълни, които ние искаме да изследваме, те ще ни дадат възможност да изследваме гравитацията по-тънко. А виждате, че гравитацията може би е това, което извън земите, управлявайки, летат около нас. Ние знаем, че например с гравитацията вие може да контролирате поведението на пространството и времето, защото то е едно и също. Дали ще пробиете тунел, защото неговото уравнение има две части. Едната част е маса, която означава черна дупка. Ако имате голяма маса, правите черна дупка. И всичко минава там, изкривявате пространството безкрайно, т.е. нищо не може да излезе от него. Втория механизъм, ако нямате маса, с много голяма енергия. Това е направенето на така наречените портали или тунели в пространството и време. И ние в момента, виждайки, че можем вече да изследваме детайлно гравитацията чрез гравитационните вълни, ние можем да фанем тези тънки елементи, да евентуално да свързваме един край на Вселената с другия, да прелитаме. Т.е. тези решения, които може би извънземните ги владеят. Тези така наречените wormhole, т.е. червеливи дупки. Ние можем да събираме две точки в пространството, което може да се прави. Т.е. ако имате, например, трябва да минете от един град в друг град. Нали? И има дълъг път.
Ако може да изкривите пространство, вие може да съберете един град с други, да ги слепите, вместо да пътувате между двата града, вие да се си в този град. Тоест, моментално прелитане. Ето ви механизми, гравитационните вълни какво дават. Но те фактически дават и другото. Значи, гравитацията до сега се считаше, ние имаме известни 4 полета, 4 сили. Значи, това е гравитационното поле, електромагнитното поле, това е силното поле, което държи ядрата и слабото поле, което държи елементите на ядрата, на атомите. Но за разлика от всички останали, където има частици, ние в гравитационните вълни, в теория на гравитацията нямахме вълни, нямахме и частици. Сега с откриването на гравитационните вълни, ние по всяка вероятност ще открием и гравитона, който може би е като фотона с нулева маса, защото ние знаем, че всички останали сили си взаимодействат чрез обмяна на виртуални частици. Значи гравитацията. От тук насетне започва това, за което той се е борил. За едина теория на всичкото. Но всичко това предстои пред нас. Ето ви гравитационните вълни до каква голяма степен могат да придвижат нещата. Защото ние до момента всички, които са се занимавали, се беха фанали за главата. Неналичието означаваше корекция на теорията. Но за разлика от специална теория на относителността, която може да бъде коригирана и която няма да е толкова страшно, общата теория на относителността, която досега се вписваше в описанието на Вселената, беше фантастична, но тя е математическа. Аз съм го казал много пъти, че една красива теория трябва да бъде проверявана, за да може да описва. А ние искаме, освен това, както вие ме попитахте, дали има други вселени. Да, има други вселени, но ние не знаем цялата тая глобална вселена, с голяма буква, да начнем, защото ние живеем в някаква друга нашата си вселена, дали тая мега вселена се управлява същите закони. Но, професор Филипов, неотдавна срещнах източници, които твърдят, че пророчеството на Айнщайн за гравитационните вълни всъщност е добре укривана тайна. Не. Значи аз ще повторя. Ако е била добре укривана тайна, значи аз отидох студент в Москва 70-та година. Тогава беше в голям ход. Руснаците правеха много експерименти. Познавах Гришук, който замина за щатите. Сигурно и той участва в тази група, ако още е жив. Той ми беше преподавател. Имам със студент, който до сега работи в Московския университет, Александър Петров. Значи имаше много Брагински, който се занимаваше с създаването на датчици. Специални правиха огромни цилиндри алуминиеви, които трябваше в случай на улавяне да дадат тая пулсация. Не вярвам да са укривани. Значи, това, което на времето... На Тесла са укривани, на Айнщайн няма да бъдат укривани. Тук нещата не са като Тесла. Значи, Тесла пречи на някого. Тук обратното ще стане. Значи, тук ще стане обратното. Откриването на гравитационните вълни, може би, ще наложи ускоряване на смяна на парадигмата. Защото ние в един момент ще разбереме много неща, защото ако ние вкараме гравитацията вече в нашия апарат за изследване на Вселената, вече се заговори за гравитационна астрономия, т.е. наблюдение чрез гравитационни вълни, значи ние може да промениме много от нашите си знания, защото ние в момента гледаме... Значи аз съм ви го казал така. Ние наблюдаваме Вселената само в тези 5%. Сега, чрез гравитацията, ние ще получим един прозорец, който може би ще ни даде достъп до тая тъмна материя, която на нас не се губи. Защото тъмната материя, тя влияе на гравитацията. Но ние не я виждаме. Ето ви един механизъм за наблюдение. Ако ние успеем да локализираме част от тъмната материя чрез гравитационните вълни, или, например, чрез гравитационните вълни да локализираме тъмната енергия, значи тие 95%, които ни се губят, да ние ще промениме страшно много нещата. Тоест, ние ще разбереме кой движи тая Вселена, кой е структурира, защото ние в момента живееме, Вселената представлява това, което е видимо, е една пайжина. А останалото между космите тези, влакната на пайжината, ние не я виждаме. И ето ви гравитацията, която ние в момента, ние знаеме, че тя ни управлява. Но чрез гравитационните вълни ние ще можем да я локализираме и да изследваме. И тук нещата не са така. Значи, ако тя е крита, език, но тя не е крита. И а, не е много език. Е, сега... Знаете, че не е много език и сме спорили неведнъж. Има неща, които са много странни. Ние, когато преди 60-те години на миналия век имаше бум
особено след Втората световна война, в физиката, в технологиите и така нататък. Наближавайки 2000-та година, ние изведнъж забавихме развитието си, започнахме да наливаме пари в страшни неща, значи търсенето на екс-бозона на големия колайдер е търсене на антиматерия. И там са нещата много странни, защото ние, тръгвайки надолу, разбираме, че Вселената е изградена не от материя, а само от енергия. И ето ви нещата. И сега от тук насетне тръгваме да търсиме в макросвета какво става. Още малко факти и се връщаме в студиото. През 1916 година Айнщайн прави допускане за наличието на гравитационни вълни при развиване на своята прочута теория на относителността. До сега учените разполагаха само с косвени доказателства за съществуването им. За тях гравитационните вълни няма бариери, което означава, че те могат да ни предложат изобилие от допълнителна информация. Черните дупки, например, не излъчват светлина, радио и подобни вълни, но може да бъдат проучвани чрез гравитационните вълни, което отваря едно съвсем ново поле на познание. Добре, обяснете го още веднъж за нашите зрители, професор Филипов. Значи, допускането, което то не е допускане, то е резултат от неговите уравнения. Наличието на гравитационни вълни. Това е фактически един от изводите. Неговите уравнения не се отличават до голяма степен с това, което, например, се описват уравненията на Максвел и така нататък. Т.е. на електромагнитното поле. Само и в електромагнитното поле ние знаем, че всеки заряд, който се движи с ускорение, той излъчва вълни. Това са електромагнитни вълни. При него същото се получава аналогично, само че там, ако едно масивно тяло се движи с ускорение, т.е. бие се, ускорява се или се забавя, т.е. не се движи равномерно, значи то трябва да излъчва гравитационни вълни. Това е ефекта, който той получава. И сега? Какво означава косвени? Косвени доказателства. Да. Косвените доказателства означават, че щом уравненията на Айнщайн, които допускат наличието на гравитационни вълни, могат да опишат черните дупки, могат да опишат еволюцията на Вселената, могат да опишат много неща, които са свързани с макросвета. Значи ние казваме, щом те работят в тези области, значи ние нещо ни куца да не намериме тия вълни. Това е косвеното доказателство. Но ние не сме ги фащали до сега, както се получи февруари месец тая година. Тоест за пръв път след много проверки. Защото до сега ние какво? Всичките датчици, които се правеха, всичко това, което е, то е много финен елемент. Разберете, значи за да хванете вие пулсацията на два датчика, да игнорирате всички пулсации, които идват от земята, да игнорирате всички пулсации, които се намират, които са свързани с... Дори да мине една кола, те ще ги разлюреят много повече. И всичко това нещо е пречило на технологията. Създаването именно на тая уникална технология и доказателството, че вече ги има, т.е. наличието на гравитационни вълни, значи от тук насетне вече почва, както се казва, нашето пипе да работи и да създава по-финни технологии, по-финни датчици за откриването им. Значи на времето какво? Ускорението как го е мерил Галилей? Пускал е камък отгоре, нали, и си е мерил пулса. Така. Но той е фанал, че телата се движат ускорено, нали така? Той е фанал елементите на физиката. След това вече всичко това се е почнало да се мери от техника. Ето ви как едно откритие започва вече да прави, да създава на човек, му дава възможност то да развие вече технологията. Защото ние сме много добре развити с технологията, но просто ние трябва да знаем какво да търсим. На времето ние, като студент, ни вкарваха така в лабораторията и казват, това трябва да не да направите. Ние питахме проблемата, какво трябва да открием? за да нагодиме, нали, горе-долу нещата. Защото той каза, наблюдавайте и ще ми кажете какво сте видели. Един вижда, друг не вижда. Да. Така че ето ответ. Сега, знаеки, че то съществува, ние започваме вече да търсиме конкретно нещо. Защото на времето, ето и така, по същия начин, открива Дирак наличието на протон и антипротон, на електрон и позитрон, теоретично. И всички казват, хубаво, той е направил там една шашмагория, за да му изгледат уравненията. Също, между прочим, Айнщайн го е направил.
Значи в неговото уравнение, когато той създава уравнението на гравитацията, в общата теория на относителността, Вселената, която се наблюдава, се предполага, че е стационарна. И сега тарикат Айнщайн в това уравнение слага една константа ланда, за да се получи стационарно решение. Т.е. че нищо не се развива, т.е. всичко седи като на едно място. Обаче един млад учен, руснак, Фридман, Александър Фридман, намира решение на това уравнение, нестационарно, че Вселената се разширява, може да се разширява, да се свива и така нататък. Обаче велики Айнщайн, който гледа от високо, връща му работа и така, ти си сбъркал. След известно време обаче той му се извинява, защото казва, да, он е малки, е сметно уравнението. Затова трябва да се внимава, нали, как се отговаря. За съжаление, Саша Фридман умира на 35 години от туберкулоза. Но той фактически създава тази Вселена на големия взрив. Неговата теория, че е Вселената. И когато Хабъл открива с телескопа си, че галактиките се разбягват и че Вселената не е стационарна, Айнщайн казва, на мен най-голямата ми грешка е вкарването на тая ланда вътре. Изкуствено. Но сега, много години след Айнщайн, тая ланда работи, защото ни се оказа, че нашата Вселена не се само ще се разширява. Тя се разширява ускорено. И тая ланда в момента, която е, тя се оказа, че е енергия на вакуума. И тя работи, тя е вкаран. Значи той без да иска вкарва гениално нещо, без в уравнение. Без, нали? Той за други цели го е вкарал, но то сега работи. И тая ланда се нарича космологична постоянна, която фактически описва именно това ускорено разширяване на Вселената. Ето ви. Какво идва да каже това обаче в 21 век, професор Филипов? Че ние до сега няколко века, 2-3 века, като че ли живеем в изключителна мъгла, да не кажа тъма. Не, не е така. Значи, ако погледнем реално, от Нютон и Декарт до Айнщайн, Паули, Шрёдингер, Хайзенберг и така нататък, са минали 300 години. Да. Значи тогава този бавен растеж на науката е бил свързан с слепотата на технологиите, да ги наречем. Значи ние сме имали технологии, но те не са били насочени толкова към изследване на природата, колкото към консумация на природата. Ние и сега правим същата история. Значи от Айнщайн, значи взимате 905 година и тогава горе-долу е създадена и квантова механика, по-малко от 100 години трябваше да минат, когато ние се сблъскваме вече с... Ние създадохме технологии, можем да правим измервания, ние наблюдения. Значи ние наблюдаваме в дълбокия космос, ние разговорим за наблюдение на 13,7 милиарда години разстояние. Ето това ви питам, професор Филипов. Тази тъмнина, която днес започва да става ярка светлина, няма ли да промени абсолютно изцяло нашето усещане, не само за живота, който живеем? Точно това искам да кажа. Значи, ние в момента, сблъсквайки се с това, че ние вече виждаме, че Вселената в много отношения е по-различно от това, което сме разбирали. Ние се сблъскваме непрекъснато с аномални явления, включително НЛО-тата и така нататък. Които може би да се окажат напълно нормални. Да. Ние се сблъскваме с ментално присъствие, т.е. с ментална енергия. Ние разбираме, че в момента може да съществува паралелни светове, което допуска квантова механика. Нали? Други вселени до нас. Т.е. роенето на вселените. Защото ние до момента считахме, че нашата вселена е възникнала от нищото, от някаква сингулярна точка, тя се разширява, но тя си е единствената. И ние говорихме, ами какво ще стане след като тя умре? А да ви питам, професор Филипов, използвам този момент, а какво е било преди големия взрив? Значи, ето ви, когато се говори за мултивселени, значи, вие вече нямате друг, няма преди и след. А кой пореден голям взрив е това? Никой не може да ви каже. Ние те първо трябва да разбереме първо тази информация, която е в реликтовото излъчване, което аз съм го казвал тук, защото Кобе, един експеримент, който изследва реликтовото излъчване. Значи това е 3-градусното излъчване, което е останало след големия взрив. Значи големия взрив първо не е бил, както ние си го представим, бум, една точка и се радва. Значи това е превръщане на физическия вакуум в материя. Тоест изведнъж от нищото, тоест вакуум е скалар, енергия. Той се превръща в материя, материята има пространство и време. Но ние в този
Това ускорено в момента разширяване на Вселената означава, че вакуум съществува още. И той постепенно ражда материя и разбутва нещата. И вакуума повече ли е? Много повече. Много повече. Значи колкото ние вървиме надолу в, в микросвета, значи ние в момента Андромеда колайдер ви дава възможност да погледнете на 10 минус 18 сантиметра. Значи 10 с 10 нули отзад, нали така, сантиметра. А пространството на Планк, т.е. там, където няма пространство и време, където е вакуума, е 10 на минус 33. Вижте колко голямо разстояние има, което ние трябва да преодолеем, за да видим какво става там. И там става нещо. Другото, което е, ние сме говорили с вас за взаимодействието на частиците. И когато Айнщайн решава да забие квантовата механика с двама свои учия такива сътрудник, Падолски и ще си спомня. Добре, добре. Значи те правят експеримент, че две частици, които се раждат, те не могат да взаимодействат помежду си, защото тях сигнала трябва да се движи със скоростта на светлината. А вие не може да ги разграничите. А те си окажат, че си взаимодействат. И той каза, значи тук това е парадокс на квантовата механика. Щом това става, значи квантовата механика нещо е сбъркан. Сега има обаче доказателство, че те си взаимодействат. Това, което означава, че Айнщайн много хитро е писал. Няма нито едно, нито един носител на информация не може да се движи по-бързо от скоростта на светлината. Добре, добре, всички казват добре. Но щом те си взаимодействат, значи има едно поле, в което съществува извън носителна информационно поле. И частиците затова знаят коя какво прави, нали, всеки момент. Другото, което е странното, всички частици в тая Вселена са се родили заедно. Нали така? Когато е родила материята. Значи ти си, цялата Вселена си взаимодейства непрекъснато. Тоест, ето защо ние сме част от тази Вселена. Ние все мислихме, че ние сме отделно. Но ние сме вътре. И ето тези, които получават информация отвънка, те фактически също получават информация. Ето ви менталното присъствие. Звездните хора. Да. Но ние просто, още така се казва, антенката ни не е настроена. Професор Филипов, сърдечно благодаря за участието.